изглежда да ни заведе до където искаме. Дано да се случат нещата. Това проблем ли е? Кое? Дупките, трасето. Тези дупки не са проблем, но може да станат тези. Значи, проблема са такива изровени участъци, през които трябва да се намалява и да се минава по-лекичко, но иначе пътчето е проходимо. Въобще няма нищо. Аз мисъл няма или не е? Има път, но е за джипа вече. След като на няколко места буквално трябваше да спрем, за да минем през дупките и карахме на първа, в по-горната част пътя, макар и тесен, е добър и успяваме да движим с завидните 20-25 км в час, ако това може да се приеме като нещо похвално. Доста ме зарадва възможността да можем да се качим с кемпера тук, защото преход от 10 км утре в едната посока и после надолу определено би ми била дошла много.
не са виждали нас. Човече трябва да стигнем. 7 минути, 4 км. Трябва да сме ги минали, че ние караме с 20-30 км. Няма да караме с 30. Сечата на трета мина. Пожурява. Просто много друска. Доста от разстоянието минахме, обаче тук Жол чак мина на трета, но пътя има някакви много интересни валги, от които отскачаме и ей гона, стигнахме Нехтеница. И добре, ето какво? Тук вече се търсим местенце, където видим къде да се условим. Да, това е едната опция. Продължаваме да обикаляме, просто защото си търсим най-добро местенце, на което най-добро местенце, на което да можем да си паркираме кемпера. Ей, тук изглежда полянката чудесна за целта. Аз предлагам да паркираш ей там с муцуната нагоре или ей тука.